подкастим. Колко хора подкастим? Един, двама, трима, четирима. Четири от седем. Казва се, Какво? Какво пиш? Аз ще инвайтна. Опа. Място инвайтнах. Четири стримари, броите ли Енджито? И кой не го интерес? А, Стефан, Васко и че? Добре. А, не. А, здорово. Shout out to Go Yanef. Ей, мен сам българ джойнват. На вас само международни. Аре.
Аре, аре, всички тук ли сме? Той е тука. Седем от седем, той се чуйта не иска. Чакай, пускай. Пускай, пускай. Чакай, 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 чакай. Аз съм готов. Добър, Марло. Благодаря, че беше стима. Да! А, кой се спамва там? Това е ламърско. Аре, аз съм тарикат. Значи, Васко, Васко, кой скин носиш, само да питам? Булсай, окей. Не, защото да знам от кой да бягам. Да. Шит. На ново. А, Бог ме спаси от Васко. Само да питам, има... Спрени едита, да, спрени едита. Аз приемам за хинтове, аз приемам за хинтове. Това е Уиплаш. Това е Гого, това е Гого. Да, има Уиплаш. Той си купи всичко дейли, почти всичко дейли в шоп. В един дейли шоп. Иде точно като спал на снайпер. Айде, пускай! Аз пак се учам. Яс? Аз се крия на моето място.
Ninguém da casa, ó. Ninguém da casa, ó. Tipo, é lá, é lá, é lá, é lá, é lá. É lá, é lá. Blue Steve é Sam. Que é que tu avisas? Barzo é. Barzo. Nátika. Може би не. Да, ние сме, аз съм при вас. О, фак. Шит. Само сара, само сара. Nossa, oh, Stefan, Stefan, Stefan. Compra isto, cara, lá para mim, né? É lá, é lá, é lá. Matka. Bichetka. Nem, af, nem, ó. Ами отнете го. Ами какво Васко? Не ми, ами отнете Васко, че той така иска да... Че той има нареч. Че той иска така да ка... Че той иска така. Окей, после. Кое е розовото, бе? Тихо, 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 тихо. Отговорът ти е до теб. Като игра в турнир. Фиат да лов турнира. И Васко също го... Тихо е. Ама тихо. Тихо, наред съм, аз съм наред, ма тихо. Стой тук, стой тук. Аз кои... Аз кои излязам, значи съм Хасан. Yes, yes. Ние сме Стефан големите старикачи БГ. Тарикат не дей да... Де фърляш, бе? Е да фърляш, глед ся, аз ще изляза. Стефане, ела, Стефане, ела, ела, иди там. Аз ще... Ти стой тук, стой на едно място, стой на едно място. Айде. Айде, айде. Сложи хинт.
Аз пускам още хинтове. Аз пускам хинтове, да знаете. Чакай, аз ще я да видя. Тихо. Кликни. Това цели си, бе. Това цели ги правиш тези крачки? На сира? Така, куча. Стефане, ела, ела. Бързо. Фук. О, не, не, не. Ела, ела, ела. Не, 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 стоим тук. Тихо е, Стефане. Ела, ела, няма ги. Ова да погледаме. Има, това не, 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 това е вълго, това е вълго. Който е, бе? А, той има. Чакай, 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 те са там, те са там, те са там, обратно, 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 обратно. Или пак найф ли са качеш, видя? Фак, обратно. Фук. Не, ти се скри, ти се скри. Аз ще отида да видя кой. Не, ти се скри, Стефане. Другия път ти отиваш. Айре, тук съм стъпал. О, фак! Връщам се! Ето, връщам се на тайното. Връщам се на нашата база. Добре. Ама вие само нас ли търсите? Добре, пускам. Значи, всичките ли ва фанаха? Всичките ли фанахте? Освен нас. С Стефан. Всичките? А, добре. Добре, Стефан, пускай ниски хинтове. Аз пускам по малко по-големи хинтове. Блюса, Стефане. Изчакай 9 минути. Ние са Стефан сме на най-тарикатското място. Ние Стефан сме тарикати. Ние сме на някакво тарикатско място. Дет,
Deco e tvrde, Stefan je ovaj, Ivana Vota je. A smo dan, hint. Aj što, co mi nije svoj klap, aj. Aj, aj. Evo na vatre, evo pa na vatre, evo pre mene. Lad, nis... Hej, horo, nismo dve duta poslijen te dve. Koji će ucele i ne saznaj. Koji će stanakme? Četirima? Ili petima? Tiho! Tom. Stefane, ва, ва, е, ва. Stefane. А, знаете, само ние ли сме останали? Тон, тон. Ето, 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 ето. Наблизо, наблизо сме. Наблизо сме. Дороско. Хинт. Не сме в хамбари. И не сме... Стефане, ела! What the fuck? Как, не? Тихо. За втори път днес. What? Толкова ли? Толкова ли? Големи тарикати сме. Аз се... А пък ако не имам видео, значи... Аз съм... Аз казвам Хасан, кой на видео. Ето видях една. Фак деши дама, фак деши дама, фак деши дама, фак деши дама, фак... Фак, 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 фак. Всички да фанем последния. Нали не търсим с вас? Нали не търсим с вас? Аз, аре Стефане, ай да го намерим. Нищо сме винаги до. Ай. Значи търсим Роско. Роско е wanted. Опа! Последния, последния! Кой е Роско? Motherfuck! Аса, това е кой е? А мамите. Да, мамите. Не. Ай, всички се разделим. Всички се разделим. Аз знам майка ли може да е. Окей. Кажи къде? А, помогте ли бе? Амчи къде? Кажи къде съм? Не знам, търся, не мога да потвърдя. Значи си... Само... Не, трябва някакъв готов мап. Да, аз можем. А, това е главният търсач. Аз знам майкъде, аз знам майкъде може да е. Някъде наблизо е. На хангара. Да. Не. Все пак да ме обидят, че ме го да пара. Да,
Добре, който го уби, той най-добре ловец. Значи не съм би... Значи Стефан не сме били. Еми ние също казахме, че, сме... че не сме вкъс. Видяхта, видяхта. Come here, boy. Айде. Айде, залови го. Знаех се, че е в хангара. Знаех се, че е в хангара. Айде, аз убих последния. Колко спирате? Един? Двама. Значи сме 6. Кренците е по-малко. 3 стримара. Без главния стримар. Ами, искате ли стоя? Ай! Ай! Аз си ресет на бродкаста. Защото ще и друг бродкаст. Мисъл, ще ме изчакате ли?